Я съм Вики, сега ще ви покажа цялото семейство. Ето я къщата отвънка. Се отвори. Ето я къщата. Много е яка. Тук пише, тук живее Вики. Да. Отваря се. Има звънче. Тук звездичка се залепих. И цялото е една сърчица. И ако виждате тук някакви крака на нещо. Това е... Просто ще ви покажа. Така, на по-светло. Така, ето тук се влиза, обаче тук се разлиства. Но от семейство е това. Ето, тук имаме ютия с на ютия загла. Така, тук има една масичка с такова за телевизорче и това е новата кукла. Това е Дето много е сладко с косичка и е облично. Още тук стоят бомбоните. Така, качвам месе и отиваме в кухнята и там има разни неща. Няма да ги вадя, защото трудно се слагат. Така, това е почти цялото семейство. Не знам къде е другата. Аха, ето я. Ето го цялото, почти цялото от... всички са тук. Просто тук ядат само майката и другото дете. Така, качваме се на другия етаж, там отиваме към батата. Тук има четка, паста и сушла. Тук има мръсни дрехи. Ето тук има туалетна с отварящо се капаче. Тук има душ. Ето кой има шампуан. Качваме се на другия етаж. Там вече е... накрая ще ви кажа как се казват. Не. Това е Никол. С Рая. Вики. И това маниче. Още си няма име. Обаче то май ще се казва... Не. Аз се обърках. Това е Вики. Това е Вики. Просто има две Викита. Това е Вики. Голямото и малкото. Ето. Маничкото. Но е сладичко. Ще. Така, ето. Сега се качваме. Показа ли. Така, ето тук. Ето тук е леглото им. Но е яко, защото аз съм правила. Това просто го изрязах някак си. Ето, сега ще ви покажа. Ох, там се влиза. Ето тук е мястото, където се чете и пише. Така, ето тук е... Ето тук е учебника. Така, ето тук вътре е раничката. Ето тук. Така. И ще ви покажа къде е училището. Ето го училището, много е хубаво. Но ето това момиченце ходи на училище и сяда ето тук. Така, сяда. Много е яка косата и с молив и го правих. Има химикал, моливник и тетрадка. Така, тук има бюрото на учителката и гумичка и звънец. Има и телевизор малък. Малко телевизорче и снимка. И дъска. И тук има... Така, сега отгръщаме към последната страница и това е магазина. Той е
Biła magazyn, co napisała? I tu? Tylko na kój bukwie co mi napisała z osem lip, poza swą master. Da, tu kim dzień, dwa chleb, chleba, nie znam jak go naprawić. Były sładek, nie znam, pkele inaczej lidę. Chleba powiedzieć, i tutaj masz na kuszytko, nie, kuliczko, i tam może kiedy się słaga produkty, a mam jej zgubich. I mam mleko, gdy nie znam jak naprawić. No i jak je to jest? Ja tylko mleko, to taka pisze mleko. Просто сочек на синичку. Это просто слагаем гу на место ему. И всегда что будет. И то вообще. И можете на тетрадку, которую не сам я показывал, чакайте, дочерам в кошту. И тази тетрадка не сам я показывал, опа. Ей, тази тетрадка не съм ли ги. Ето така. Така, ето прибирам ги. И това беше от мен, Вики, и довиждане.